Сега това е моята операторка Злати, която ще е операцията само за днешния ден. Първо да кажа къде се намираме. Намираме се пред това голямо жилище, както гледате. И тук дойдохме за какво? За да гледаме дали наистина има духови реклама. Но се извинявам, че не можахме в тъмното да дойдем, защото все пак ние сме малолетни още и не е страх. Ето така, дай малко. Ето така изглежда отвътре. И сега ще поискам... Пак не знам. Сега ще поискам Златито, моята операторка, да отиде горе и да показва как е. Отиди догоре, ако можеш, сама. Разказвай историята. Историята, да, благодаря ти, че ме досети. Една жена, както се готви, изведнъж излиза вънка, има мисля чешма, но чешмата от 6 години не можа да издържи. И така излиза и вижте тук тапетите, вижте, в хола, не знам тук хола, не знам, тапетите се разкъсват и техните семейни потрети. Обаче от тях нито дете нямало, нито нищо, нали, както четем в Google, дано да е така. И така е станало. Първо искам да кажа, нищо не е нагласено. Да, преди 5 минути дойдохме, отварям и камерата и не се знае клон убиец ли ще се срещнем горе с зомбите, не се знае. Сега ще поискам горе да отиде нашата камерджика и да снима. Вие докато бяхте горе, аз разгледах и вижте какво намерих. Ето това намерих. Тази стая да покажем. Ето така. Тук има някакви кокали. Много да не ви покажа. Ето. Стените, където казах, че са разкъсани. И е така. Да ви покажа тук отдолу какво има. Само мръсотия. Не знам горе е моята операторка дали снима. Ние всъщност само отидохме да проверим горе и аз видях нещо червено. Снима ли там? По стените. Там. И това 666. И също тук има един килер. Набързо ще ви покажем и килера. И ще спре до тук, защото е голяма, но ние не взехме такива търсачки за духове. Но някой ден, ако има много лайка това видео, може да го направи. Да снимаш, ако можеш. Ходи с мен на работа, защото много ме страх, честно казвам, мен ме е страх. Добре, ако можеш да покажеш килерчето. Ето го, Кирила. Не дей така, моля те. Къде влизаш? Ще влизам? Може да чакаш да излезне? Айде, чао. Ана, къде отидаш? Виж. Честно казвам, че ме е страх. Наси! Нашата операторка се отказа, защото е било и страх. И така. Видеото ще приключи тук. Ако може да ме снимаш. И така. Довиждане, приятели. Така. Ако ви е харесал такива видеа, абонирайте се и ще отидем
Преднощава в по-тъмни и по-големи сгради. Това знаеш. Бай-бай! Bye!